Здравейте! Намираме се на един малък пчелин, където съм разположил няколко кошера. Това са кошери, които са с по-специални майки. Повечето от тях са инструментално осеменени. И всъщност тук ми е мястото, където си правя майкопроизводството. Тук са разположени майчените семейства. Малко по-нагоре са разположени отглеждачите. Тук си принасям ларви. Тук предавам маточните рамки и маточници за отглеждане, след което, когато са готови, отиват в нуклеусния парк, където си подреждам отводки, оплодни съндъчета и така нататък. Днес искам да направя тест за хигиена на майките. Някои от тях вече съм ги ползвал предна година, някои са миналогодишни майки, които все още не съм ползвал за развъдна дейност, не съм варил дъщери от тях. Набелязал съм си няколко нови и ще използвам две от миналата година, които съм ползвал, които имам дъщери и са ми дали много добри резултати. Сега нещата, които наблюдавам, които следя, когато решавам дали да използвам една майка като майчина линия или не, са много качества, които старая се да търся някакъв баланс. Гледам пчелите да са кротки, да имат ниска склонност към роене, да имат добри добиви, да зимуват добре. Също по-малкото използване или по-скоро по-умереното използване на прополис също е желано качество. Плътност на пилото, жизненост на пилото и на пчелите също е от голямо значение. Също дали майката се влияе от това, че пашата е спряла, гледам да не спират веднага с спиране на пашата. Има някои пчели го правят и после, като дойде следващата паша, няма кой да работи. Семействата намалят и така нататък. Теста с зимуването вече е минал. Пролетното развитие върви много добре. Одобрял съм майки, които имат много хубаво пило, плътно, които имат добро пролетно развитие и много кротки. Ще проследим склонността към роене, как се развива, как се движи. Сега относно роенето, пчели, които изобщо никога при никакви условия не роят, няма. Ние търсим пчели, които се роят или по-скоро ги хваща роевото настроение на много по-късен етап и когато вече няма на къде. Какво имам в предвид, като кажа няма на къде? Миналата година 10 семейства ми влязоха в роево настроение и то защото имаше много дъждовни дни и не можах да стигна с прегледите до тях, тъй като семействата са много. И бяха останали само с по един магазин, рапицата вървеше, напълнили всичко с мед, станало тясно, излюпило се много пило, висят на бради и наредили маточниците, но излязоха много лесно от роевото настроение. Има пчели, които дори не могат да си напълнят плодника и влизат в роево настроение, което е крайно нежелателно за мен, тъй като аз съм пчелар съм на място, където има много хубави пролетни паши, силни пролетни паши от рапица и от акация, които ако пчелите работят и не влизат в роево настроение, могат да съберат много добри количества мед. А добрите количества мед се отразяват в последствие в портфейла. Сега, какво е нужно, за да направим теста за хигиена? Тъй наречения иглен тест. Трябва ни спирт. Малко ще кажа за къде. Трябва ни един маркер. И ето това нещо. Това нещо е направено така, че като го наложа върху рамката с пило, насам и насам има по 10 килийки. Тук има 1, 2, 3, 5, 10 и насам като ги преброя също са 10. Страните са равни, т.е. общо в това нещо има 100 килийки. Трябва ни една игла за игления тест. Има такива приспособления, сега ще го направя ръчно с иглата, има такива приспособления. В интернет съм виждал, че се продават, но не съм си купил. На тестера за опаразитеност има от двете му страни пластмасови иглички. Обаче те са много дебели и не ми харесват. Виждам, че в YouTube го правят хората с игли
и предполагам има защо да го правят с тънички игли, а не с дебела пластмаса. Та реших и аз, макар и малко играчка, да го направя с иглата. Та нека да действаме. Сега ще отворим кошера и ще търсим рамка с пило, която ще пробвам с повдигача да махна капачето на запечатаното пило, за да видя стадия на развитие на ларвата вътре. Търсим такова пило, което е около 48 часа преди излюпване, а именно как да го познаем? Ще го познаем по цвета на очичките. Очичките са вече с лилав цвят. Семейството е започнало да става силно. Сега ще покажа, че вече има пчели в магазина и дори рамките му са започнали да побеляват. Сега ще извадя една рамка. Има покритие на около 7 рамки магазинни, горе в магазина. Ето. Дано се вижда, рамката е напръскана. Не напръскана, ами направо си я заливат с нектар. Рапица още няма цъфнала при мен, така че нектара е от това, което има да цъфти в момента. Вложки, храсти и треви. Сега започваме да търсим рамка с пило, запечатано пило, което да отговаря на изискванията за теста за хигиена. По принцип не варя рамка от средата, като за начало, обаче това е основа, която сложих преди 2 дни и ще мога да изваря доста лесно, без да мачкам никакви пчели. Затова първо варя нея. Вече има яйчица по нея, значи майката е започнала да я осеменява. Това е чудесно. И сега търсим рамка с запечатано пило, което да е на 48 часа от излюпване. Добре, нека да пробваме това. Чудесно от първия път. Сега ще изтръскам пчеличките. Рамката капи. Ето вижте. Имаме страхотна пролет. Просто имаме страхотна пролет. Сега. Ето и тук разпечатах една килийка. Ще я снимам с телефона, за да може да видите и вие добре точно какво се има в предвид. Така. Сега трябва ни шаблона и маркер. Налагаме шаблона. И бележим с маркера, за да знаем точно къде е направен теста. Така. Ето сега ще го снимам. Важно е да го снимате, тъй като възможно е да попаднат и няколко празни килийки вътре в шаблона, които да не променят процента на резултатите, които впоследствие броим. И сега с игличката правим по една дупчета на всяка килийка по средата. Така. Готово. Ето. Така изглежда. Сега прибираме рамката вътре и резултатите се отчитат на 6, на 12 и на 24 часа. Сега ще затворя този кошер и ще отида да направя същото нещо на още 2 семейства, чието майки съм решил да използвам за развъдна дейност. Правя го, защото пчелите с високо хигиенно поведение, в много книги е описано това нещо. Дори Стив Тейбър в неговата книга "Отглеждане на супер пчели"
казват, че са правили опити. Стив Тейбър е ученик на клеята на Леон Фарар. Те са правили опити при умишлено заразяване на пчелни семейства с американски гнилец. Семейства, които са с високо хигиенно поведение, въпреки умишленото заразяване с американски гнилец, никога не проявявали клинична картина. Това означава, че тези семейства никога не са проявявали симптоматика на заболяване и през цялото време са изглеждали напълно здрави и са работили като едни нормални семейства, каквито всъщност са били. Пчелите с много високо хигиенно поведение, освен че развъждат по-малко акар, което е доказано, и много по-рядко заболяват от заболявания на пилото. Сега ще направя също нещо на още 2 семейства, след което ще отчетем резултатите на 6 часа. Това е второто семейство, на което искам да направя тест за хигиена. То все още не е ротирано. Няколко колеги ме питаха какво означава ротация и ротиране. Ротиране означава да се разменят местата на магазина и корпуса, тъй като при мен магазините не зимуват в склад, а зимуват по кошерите. Ротацията означава да им се сменят местата. Това се прави есенно време, го правя като качвам, основата е на 2 дни, полуизградена вече. Есенно време го правя, за да кача корпуса отгоре, където е по-топло, а и да ми е по-удобно да работя. И пролетно време, след като семействата се развият и изпълнят корпусите си, отново корпуса слиза на дъното и магазините се слагат върху него. Започвам да търся подходящо пило. Добре, на тази рамка ще бъде. Исках да е с по-голяма площ запечатано пило рамката, обаче сега има такава. Стъскаме пчеличките и отново с помощта на маркера си бележим. Отново правим снимка. Ето ми е игличката. Готово. И третото семейство, на което искам да направя теста за хигиенно поведение, той е на кантара. В последния клип споменах за кантара, няколко пъти показах графики. Един колега ми писа на коментар под клипа да попита какъв е този кантар, за какво става въпрос. Ето го, вижда се, стойка метална от нераждаема стомана, направена, в която има кантар. Захранва се с соларен панел, който е ето тук отпред. Това нещо има различни опции. Може да мери температура вътре в кошера с поставянето на датчик. Може да мери температура външна, навън каква е. Може да мери атмосферното налягане. Тегло. Да не пропускам нещо сега. Дава между другото много хубави... обобщава данните накрая под графиката, с където се движат кривите на тегло, температура, атмосферно налягане. Дава информация обобщена за всеки един ден, за месец и за седмица, колко е била минималната температура, колко е била максималната температура, какво е било теглото, притока, най-големия приток за дадения период, колко е натежал кошера за даден период, примерно за седмица или за месец. Доста е полезно, дава полезна информация и аз съм много доволен от тази джаджа.
да я наречем. Сега по същество. Тук също сложих преди 2 дни основа. Даже тук са 2 на това семейство. Полуизградена е. И сега търсим отново запечатано пило. Ето я, майката е тук. Ето я. Търси къде да снася. Ще се оставя отвън. Само че искам да е на сянка. Ще оставя пред кошера. Така ми е по-удобно, когато видя майката да я оставя отвън. И ми е по-спокойно, после като прибирам рамките, знам точно къде е майката и съм сигурен, че няма да я смачкам. Особено тези, които са особено по-висока стойност. Я да видим сега тук. Ето това ще ми свърши работа, намерих. Рамката капе. Има приток от ложките. Отново правим снимката. Снимката е за да се знае колко точно са били запечатаните килийки с пило. Готови сме. Връщаме всичко обратно и затваряме кошера. Минаха почти 6 часа откакто направихме теста за хигиенно поведение. В момента е около 6:30 вечерта и започна да става доста хладно. Днес е 3 април. И както виждате, вече почти няма летящи пчели навън. За добро хигиенно поведение се приема, когато резултата след 6-тия час е минимум, или айде да не е минимум, но 50% почистени килийки, или след 24 часа да са на 100% изчистени килийките с умъртвеното пило. Затова аз снимах и в началото там, където съм оградил, и сега също ще направя снимки и утре на обяд, когато стана 24 часа, също ще снимам и ще видим какви резултати ще покажат тези семейства. За да се види добре резултата, мисля, че има добър резултат за 6 часа. Ето. Започнали са да ги почистват. Сега ще снимам да видите и вие. Има ларви, които са вече изкарани от килийките наполовина. Разпечатват и почистват. Предполагам, че утре на обяд и килийките ще са идеално почистени, като тук вече виждам килийки, които са изцяло почистени. Оглеждам се хубаво за майката, преди да изтръскам рамката. И тук видимо има пчели, които почистват участъка с умъртвено пило. Дори има такива ларви, които в момента виждам, че ги дърпат навън. Ето да видите и тук как изглежда. Ларвите, които са умъртвени, изглеждат изсмукани. Определено тези две семейства демонстрират много добро хигиенно поведение. Сега отиваме да видим и третото.
Ами и тук пчелите се вижда как почистват обработения участък. И тук също виждам вече изцяло почистени килийки. Но повечето са... имат още работа по тях, докато ги почистят. Така. Затваряме го. Утре на обяд става 24 часа и ще ги отворя и трите отново. Днес е 4 април. Минаха почти 24 часа откакто направих теста. Беше един на обяд вчера, когато го направих. Сега в момента е 11:30. Тоест след час и половина ще стават 24 часа. Но няма да чакам точно 24 часа, тъй като има и много друга работа за вършене. Сега няколко думи преди да отворя кошера, т.е. докато го отварям. Защо го правя това нещо? Правя го, защото в основата на всяка една селекционна програма лежи това пчелите да са здрави. Когато пчелите са здрави, всичко останало се получава много по-добре. Здрави пчели са тези, които поддържат висока хигиена и имат високо хигиенно поведение. Сега, нека да видим. Ще има ли някаква разлика между трите отделни семейства? Гледам само майката да не е тук, да внимавам. Ето я. Майката е тук, добре. Чудесно. Това ми дава още по-голямо спокойствие като работя, тъй като тая майка ми е особено скъпа. И като казвам това, няма в предвид само цената, която тя струва като в финансово измерение, ами дори 500 лева да струва тая майка, това хубавото семейство, ако я убива майката и 1000 лева да дам, няма да я върна. Затова съм особено внимателен с такива майки. Така. Ето го и резултата. Рамката отново тече. Има един уникален аромат от кошера се носи. Има килийки, които не са разпечатани. Около 10 килийки има, които не са разпечатани. 10-11 килийки има, които не са разпечатани. И най-вероятно няма и да ги разпечатат. Добре. Се огледам само майката пак да не е тук. Не я виждам. Тук имаме само 3 килийки, които не са почистени, но и капачетата им са идеално здрави. И третото семейство, на което направихме тест. Това са резултатите от теста към момента. Направи ми впечатление, че едно от семействата има почти 100% почистване на килийките. Всъщност има 100% почистване на килийките, има 3 килийки, които са останали. Това, което ми направи впечатление там и при другите две семейства е, че там, където има оставени запечатани килийки, капачетата отгоре са цели.
С изключение на две от семействата имаха, мисля, че по една килика, където капачето е разпечатано и вътре се вижда ларвата. Има някаква вероятност и аз да съм пропуснал с игличката, когато съм правил тези забождания. Затова е хубаво да имате шаблон, който е, нали, точно с нужния брой игли и където е сигурно, че пропуск няма да има. Но така или иначе, това е тест, който за да си извадим окончателни изводи, трябва да се направи няколко пъти. Аз мисля да го направя трикратно, като сега ранна пролет, мисля да го направя може би в началото на май, да речем в края на пролетта и в началото или в средата на лятото също. Ще се постарая тогава да заснема видео на това, което ще направя, на резултатите и ще ги споделя с вас. Това е за сега и до следващия път.